Здравейте, хора! Сега добавих едно палмите, ви покажа, че тук има палми и понти. Пише палмите, не? И сега хвърлям телефона тук. И имам моето любимото, което знаете, че почваме с първия трик. Къде бе? Моят трик е така. Виж навънка, не обръщате внимание на тези дръмотевици. Навънка е нова година днеска. Правите. Трябва така. Вървиш. Правиш към 3 финта. На третия съм. Така правиш и бум. Само да не си щупи телефона. Аз съм Неймар. Информация. Чао, хора!